Здравейте хора, отново обсъждаме сидерати и днес говорим за това микс или монопокривна култура е по-добре да бъде засята. Всеки сидерат си има своите предимства, които ние бихме искали да използваме и недостатъци, нали, които да избегнем. Монопокривна култура, която да съвместява всички предимства на всички сидерати няма. Затова оптималният вариант е да можем сами да си направим микс от сидерати, които да си засеем, имайки си предвид нашия терен, неговите нужди, нашите физически и финансови възможности. За нас, градинарите с малки градинки, когато семената, които се използват, са в малки хоби разфасовки, на този етап, поне според мен, в България намирането на разнообразие от покривни култури на достъпна цена и разфасовки си е истинско предизвикателство. В същото време вече си има готови миксове, които производители и специалисти са предвидели за нашите малки градини, съответно за есен или пролетна сеитба. Те са универсални, на сравнително приятна цена и са лесно